Госпожо Милчовска, каква е избирателната активност от сутринта в Несебър? Ами към момента има интерес. Не мога да цитирам точните цифри, прекалено е рано, но надеждите са ни, че тези избори може би ще бъдат с по-голяма избирателна активност, което е радващо, според мен. Секция номер 4, на която ви си председател, колко човека има към нея по списъци? 690 човека. 600. До момента имате ли някаква представа колко са гласували? Не искам да се ангажирам с точна цифра, за да не подведа. Да, благодаря.